За алкохолизма ще си говорим днес, уважаеми зрители. За тази цел съм поканила Илко Бояджиев, който е основател на фондация Общност в помощ на зависимите и създател на терапевтичен център Свети Илия. Здравейте! Здравейте! Господин Бояджиев, направо към въпроса. Прави впечатление, че доста хора злоупотребяват с алкохола през последните години. Ясно ли е колко са тези хора, води ли се някаква статистика или този проблем се омаловажава и подценява по някакъв начин? Ами, няма точна статистика, има само някакви предположения. Омаловажава се проблема със сигурност. Самата българска култура позволява за един стандарт такъв на дори битов алкохолизъм. Напълно е прието хората да употребяват алкохол. Няма мярка количествена доколко, как, кога, дори могат смело да кажа и да твърдя и възрастова. Та тинейджерите вземат пример от родителици, които всяка вечер за тях е нормално да употребяват алкохол и те започват и има едно като пандемия, едно такова, това е нещо нормално, това не е проблем. Говоря за по-младите родители на тинейджери, нали, особено, ли нещата не са въобще цветущи. Това нещо е показателно. Ежедневно се хващат хора, които са употребили да карат коли. Алкохола пречи на работоспособността на хората и някакси дори на социалните техни семейни отношения. Нещата не са въобще окей. Всеки може сам да дори си ходят, плуват си плодове, за да си сварят ракия. Абе, напълно нещо нормално е човек да употребява и да злоупотребява с алкохола. Няма обществена осъзнатост и обществена култура относно алкохола. Да. Къде обаче е границата между умереното пиене и алкохолизма? Кога един човек се превръща в алкохолик? Така, вече алкохолик е заболяване. Зависимост. Това заболяване, тази болест, така е записана в Световно-медицинските федерации. Тази болест обхваща три сфери. Био, психо и социална сфера. Значи, има няколко етапа, нали, на употреба. Експериментален етап, употреба, злоупотреба и вече зависимост. Когато стане вече зависимост, алкохолизъм, нали, и то ясно изявен, е обхванал вече тези три сфери или поне две от тях. Био, психо и социална. Разпадане на социалния статус, нездрави отношения, семейни, нездрави отношения в работа, загуба на работа, вече психически човек започва да се затваря, да губи своята емоционална интелигентност, своето търпение и живота му да му се върти от това да изкара средства само и само до вечерта или там когато да се набави алкохол. И вече естествено и биологически, то е генетично заложено, някои хора са по-предразположени към алкохола, самото разграждане в организма на алкохола действа по различен начин на различните хора, едни се напиват от една чашка, други няма значение, от 100 грама, понася им добре, чувстват се добре, на други, когато злоупотребят, не се чувстват окей, на другия ден имат махмурлук. Когато е разградена от алкохола, предразполагащо към зависимост, той не изпитва затруднения дори на другия ден, дори когато употребява алкохол. Не, напротив, за него това е душевно спокойствие и болко успокояващо. Става решение на проблема. Неговото психическо несправяне, алкохолът му ги решава. А в какво точно се изразява проблемното пиене или по-скоро как един човек може да разбере, че има проблем или неговите близки? Ако всяка вечер сяда и пие алкохол, това проблем ли е? Ами, бих казал да. Но това вече, нали, минава към злоупотреба. Ежедневно човек да сяда да пие алкохол. Алкохол има влияние, ангажираността около самия алкохол
е, нали, той да се прибере, той вече почва да мисли. Тази вечер ще седна, ще си направя салатка, ще си сипя да пия. Той вече е ангажиран с тази мисъл. По време на пиенето също е ангажиран, а и след това, докато му се, когато е изпил алкохол, той има влияние този алкохол. Той пак е ангажиран около този. Вече така се е опиянил и пак има ангажираност. И когато тази ангажираност е повече от 48 часа седмично, има проблем. Говоря за ангажираността около алкохола. Не знам дали съм достатъчно ясен. Ясно ни казвате абсолютно, че нещата наистина са много сериозни. За съжаление обаче, както и вие казахте, това е една пандемия, която може би се подценява, защото много често, когато един човек... Вие казахте, че това е болест, но много често, когато се види един човек, който прекалява с алкохола, се казва, той е алкохолик. Обаче, може би не се мисли толкова в посока как да му се помогне на този човек. Ако той не разбира, че има проблем, че е зависим, как могат близките на даден човек да му помогнат? Много широка тема. Първо, никой не иска да признае, че неговия мъж, жена, дете, баща има проблем с алкохола. Това е срамно. Как така ще кажа аз, че баща ми е алкохолик? Нали? И на кого да го кажа? Това е проблем, който се крие постоянно под масата. Който се заравя и не се говори за него. Оттам самия употребяваш, самия зависим, много трудно би си признал, абе аз имам проблем. Защо да имам проблем? Нали, ходя на работа, давам ви тука пари и нещата са добре, нали, в очите на един зависим. И още повече, самата болест, самата зависимост е болест на отрицанието. Нали, човека, фактологията му казва, да, но на тебе ти взеха книжката, примерно. Ти злоупотреби онзи ден, падаш по земята, караш се всеки път като пиеш. Този човек го отрича. Какво толкова, или омаловажава проблема? Това не е вярно, аз нямам проблем, случило се един път. Аз съм си нормален, не съм като онези там алкохолици. Да. Как да започне битката с това? Как да убедят близките човек, че той трябва да направи нещо, да промени начина си на живот и по-скоро да започне лечение? Ами, то това е много така трудно, но според мен първо те самите трябва да си направят една равносметка дали е по-добре за тях да прикриват проблема или за самия зависим да подпомагат, да поддържат този проблем, да поставят нали, условия за употреба или кардинално да променят начина си на мислене, смисъл такъв, има проблем и правим всичко възможно, за да отстраним проблема. Като моя съвет е просто да потърсят професионалисти. Те ще ги насочат как и по какъв начин. Това не става от един път. Когато вкъщи на масата аз позволявам да има алкохол, аз не помагам за проблема. И когато също само правя скандал по време на това пиене, също не помагам за проблема. Не. Това трябва да се промени кардинално, смисъл такъв да има ясни и категорични условия, примерно в дома без никакъв алкохол, да се потърси подкрепа от външни лица, да стане ясно на самия употребяваш, че това нещо е нежелателно, недопустимо. А не когато всеки път се купува алкохол или се набавя алкохол, да чак тогава да започне, нали, говоренето и разнищването на проблема и скандали и така нататък. Да, ако ви разбирам правилно, близките трябва да помагат, като не да казват на човека, който има проблем, сядайки на масата, ти няма да пиеш, защото имаш проблем, ама ние ще си сипем тук по една чашка, нали, понеже ние нямаме проблем. Те трябва да му помогнат, като се включат по някакъв начин в тази инициатива, ако мога така да я нарека. Защото скандалите наистина най-вероятно могат само да навредят.
Точно така. Нали? Те трябва да не толерират самото закупуване, самите средства насочени към алкохола и самото набавяне. Ако има такова, просто да покажат ясно през тяхното поведение, че това е недопустимо. Да станат, да излезнат, да напуснат и така нататък дори. Или да. Обратното, да бъде отстранен човек, който употребява. Защо? Защото употребявайки той, там от тях си има си храната, семейството, масата, всичките условия за употребяване. И цялата комфортност за това нещо. Тя трябва да му бъде отнета първо. Разбирам, да. Кои са най-честите причини, които могат да тласнат човек към алкохола? Не мога да категоризирам най-честите причини. Както казах, първо, това е обществено прието забавление, така го кажа, напълно достъпно е навсякъде. Всеки един, смело мога да твърдя, нали, и подрастващ, вече отраснал, е опитвал алкохол. И е оттам насетне, нали, са много факторите, дали той ще залитне и ще продължи употребата, за да стане злоупотреба или не. Но това е нещо, което е навсякъде. Де факто, всеки, нали, или е опитвал, или употребява периодично алкохол. Да. За съжаление, така, че, това се случва и сред подрастващите. Наскоро имаше много случаи, дори се стигна и до спешна помощ с момче, което колабира заради употреба на райски газ и алкохол, което това беше дете. Нямаше 18 години. Допуснато в дискотека. Е за тинейджерите алкохола, навсякъде се предлага, навсякъде може да се закупи алкохола от под 18 годишните. Това не е единствения случай с колабирали с райски газ и алкохол. Просто само този случай е представен пред аудиторията. Постоянно има напити. Ако отидете в медицина, в болниците, ще видите как ежедневно хора с алкохолизъм ходят там и изпадат в делируми, те ги изпращат към психиатри, психиатрите са пълни, няма места, за да им се направи детокс. Има изтрезвителни. Това е всеки ден по стотици хора, които вече са прикалили и са изпаднали в в крайна фаза. Имат нужда от лечение директно, за да се спаси живота им. Застрашени са вече дори от живота си. Да, за съжаление пак опираме до закони, до мерки, до спазване, защото закони има, само че следи ли се достатъчно за спазването им, това вече е спорен въпрос. Сега... знаете ли какво е моето мнение? Личното моето мнение, което съм казвал в практиката си толкова години. Не става въпрос толкова нали, до закони и до институции, където хората могат да отидат. Става въпрос за информираност и за това как, примерно, аз един доктор отива при него един алкохолик, нали така? Така. Има проблем и доктора му спасява живота, но тук и сега. Но това не решава проблема. И те му казват, той не е за нас, върви където искаш. Или дори не го приемат. Нали? Трябва просто комуникация, информираност през от всички институции. Става въпрос за МВР, полиция, болнични институции, центрове за лечение на зависимости, кризисни центрове, ако щете и общини, и всички, които са, просто да работят взаимно и да си препредават случаите. Да. Превенцията е много важна. Превенцията е много важна, информираността. Но вече когато има проблем и човек е отишъл да търси медицинска помощ и вече той е в безсъзнание, тук превенцията не работи. Да. Става въпрос, когато отиде човека вече до болницата, да бъде насочен, да бъдат информирани техните близки и да се търси адекватна помощ на този човек. Да. А не просто да го закрепят биологически временно, утре други ден той пак ще се стигне на същото положение. Тръгнахте да казвате, че сте имали случай, но ви прекъснах просто. Да. Сблъсква съм се как, примерно, алкохолик с делириум отива в болницата и те не искат да го приемат.
той е алкохолик, ние няма какво да го правим. Той е за психиатрия. Еми, добре, що ме за психиатрия? Уредете място в психиатрията. Звънете на вашите колеги от психиатрията. Не може така, той ще умре, да го оставите на улицата, примерно, и вие да се измиете ръцете, защото не може да му помогнете. Потърсете адекватната помощ, да му се помогне на този човек. Това имам предвид. Да. Разбрах ви напълно какво искате да кажете. За съжаление, обаче, не се работи не много. Да, и не се значи, работи. Не зависи до самия закон. Да. Става въпрос до хората, до информирането. Това човек, когато дойде за помощ, нали, човека от среща, доктора, да поеми лична ангажираност и да се сработи с останалите колеги, институции, за да се помогне наистина на човека. А не случаите да се притупват. Смело и ясно заставам за думите си, че това е до отношение на хора с хора. Това е. Да. Има си институции, има си психиатри, да, препълнени са, така е, но си има и различни професионалисти и хора, които помагат. Да. Просто човек наистина малко трябва да се заинтересова. Има семейство и хора обикалят, търсят помощ и всеки сам ги отпраща. И те естествено ще се стопират, ще се срамуват от което. Че има проблем в семейството. Да. Проблем, за който всъщност трябва да се говори и наистина трябва да се работи в тази насока. И пак опираме до подценяването на самия проблем и това, че като се види такъв човек с такава зависимост, такъв тип зависимост, за него се казва, той е алкохолик. Едва ли не става, нали? Но не се мисли как да, може да се помогне. Да, вече не е човек, нищо не става от него. Точно да, така. Да. За съжаление. Също важи за наркотиците. Абсолютно също. Те са идентични. Да. Ние дори не ги разграничаваме. Психоактивните вещества, дали ще е алкохолик, дали наркоман, няма значение за нас. Да. Последиците са доста жестоки. Те винаги имат фатален край. Стига се до затвор, болница и третия вече три стъпки под земята. За съжаление. Вървим към финал на нашия разговор за алкохолизма. Какви съвети бихте дали на хората? Да не прикриват. Да не се срамуват просто. Да потърсят. В интернет има достатъчно телефони. Да говорят за проблема. Не с приятел, с майка, дъщеря, с професионалисти. Които могат да не подкрепят проблема само и да действат. Смисъл такъв не само до договоренето, а трябва действия. Кардинални. Не става така. Другия съвет е, нали, алкохол може да е доста... той е доста вреден. Значи, който е родител и има тинейджери, да не го учи още подрастващо дете или да не му позволява да се трови организма с алкохол и да се разбива психиката още в ранен етап на неговото развитие, когато още той си търси личността, не знае кой е. Да. Много ви благодаря за този разговор, за важната информация, за съветите, за всичко, което ни казахте и което споделихте с нас и с нашите зрители. Аз благодаря за възможността, зрители. За мен е чест и наистина е важно това да бъде чуто, поне от някой. Много ви благодаря. И от доктори, и от хора от полицията, и от всеки, нали, който си в институция такава държавна, комуникирайте с останалите институции, не отхвърляйте проблема от това, че ви конкретно не може да помогнете, не значи, че кризисен център или център за лечение или някакъв психиатър не може, но да държат връзка помежду си и да се прехвърлят случаи. Това е нищо повече. Не е толкова трудно. Да. Много ви благодаря. Това беше разговора по темата за алкохолизма, уважаеми зрители. Разделяме се за кратко. Останете с нас.